Здравейте, колеги! Аз съм Любомир Сораков и се занимавам с цялостни вътрешни ремонти и декоративни мазилки. В днешното видео съм решил да покажа как правим епоксидна фуга. В случая съм избрал фуга Литокол, френска е. Причината да избера точно нея е, че е доста финна структурата й и много по-добре стои. Поне според мене. Предполагам всички са виждали какво представлява, а тези, които не са, две съставки. Едната е, условно да го кажем, суха част, ето я, към която се добавя втвърдител. Ето какво представлява. Има си точно съотношение на смесване и по този начин става една много издръжлива, химически устойчива фуга. Желателно тази фуга се работи, не само желателно, ми задължително. Между 18 и 23 е чудесното температурна амплитуда, в като да се работи с нея. Когато е много студено, много бавно стяга и въобще работата с нея е доста неприятна. От тук нататък ми е готова. За фугиране използвам ето тези маламашки. От тези имам една, която е най-твърда. За ъгли и за такова с шпакличка или с най-твърдата възможна го напъхвам. Другото, което се прави с тази фуга специфичното е, нанася се с маламашката, структурира се след около 10 на 15 минути, не повече. Структурира се с тази бялата гъба. След структурирането, някъде максимум 1 час след това се структурира с такава гъба. Гъбата си е специална на самата марка. И хубавото при нея е, че не се разпада по време на работа. Стига да се измие. Разбира се, може да се ползва няколко пъти. Тази гъба сме я ползвали поне 3 пъти до сега и въпреки това все още си е функционална и си работи. Ето я същата. Не знам от какво се направи, но много хубава гъба. След първото структуриране се измива с тази гъба и след това се работи само с целулозна. Причината е, че всяка една друга гъба за 2 квадрата максимум и се разпада. Включително ако вземете обикновената гъба, която е за нанасяне на фуга, тази, която е нарезаната с юнгера. Така че много важно точно тези гъби да се ползват и целулозна гъба. Целулозната кара по 2-3 дена може да си работиш няколко пъти с нея и не се разпада.
Стъпвам си между плочите и колената на другата, така че да не ми попада на фуга крака. Гъбата е влажна, дай как измива. В момента, в който почне да затега, означава, че се е зацапала и изсъхнала и се измивам. Може и дори с едно измиване да се приключи и на другия ден да се почиства с препарата. Може и две измивания за деня да се направят. Зависи колко е стегнала фугата.